Празник, честит рожден ден! 50 години е действително сериозен юбилей. 50 години си е половин век, може да се каже, че е история. 50 години качество и професионализъм, това е CDG МАК и това е много важно, но още по-важното е, че това са 50 години на грижи, на всеотдайност, на обич. Гого, как си, мой гънче? Обич, на обич се отвръща с обич и доказателство сте всички вие, препълнената зала. Нека им пожелаем здраве, защото здравето е най-важно. Децата, какво да кажа? Нашите деца са и талантливи, и красиви, страхотни, сладури. Аз се пожелавам община Благоевград да има нужда да строи много детски градини. Има ли деца? Има и в България. Благодаря ви. Още веднъж честит празник. Благодаря. Също благодаря на господин Камбиков. Ще ви прочета още няколко обращения.